Едно. Здравейте всички, които ни гледат, това сме ние, ProPlayers.bg и днеска играем на Minecraft, на ето този мап. Той е един къстъм class, don't take damage. Аз се казвам King of the Shadows. Моля ме познаете от Dark Lord, защото аз съм си забрал моя акаунт, как се казваше и затова. Сега направих нов, King of the Shadows. О, браво е. О, Дай на мен. добре. Успях! Оу! Оу! Оу, yeah! О, не. Защо? Защо стиле? Защо го направи стиле? Така. Жив съм. Аз съм мъртъв. Добре. Браво. О, жив съм! Ето. Лео. Така. Защо не мога да фана? Добре. Охо. О, добре, браво. Какви бе? Защо го? Не видях, не той видях. Така, 3, 2, 1. Тук би трябвало да намерим някакъв ключ. Ама, Ще го намерим както вече. го знам от мапа, къде гледах един. О, намерих чест! Ки! Не, ще умра, ще умра. О, не! Ключа! Ключа е някъде там. По-лесен начин. О, пак е там ключа! О, слава богу. Пак нагоре, нагоре. Бързо, доктор Дум. Идвам де... Shadow. Не! Взимам ключа! Взимах. Но и умрях. Тук трябва... О, ключа е при мен. О, ес. И как точно трябва? Ей! Как точно трябва? Трябва да ме моля, че дед беше. Да. О, спонж. Това ли беше, бе? Ууу. Изгаснете пламъци. Можем. Това не беше честно. Да. Ей! Ти ме уби. Не съм! Ти ме бутна в огъня. Ти ме бутна в огъня. Човек! Ти ме бутна в огъня. Найс! Не съм те путнал, бе! Сериозно? Не. Виждам съм. Виж. Къде? Я! Виж ти! Виж къде съм! О, биби! Ти си много трудно, трябва да мина... Виж ме. Невъзможно е ти. Трудно е. Там някъде горе трябва да е ключа. Това. О! Бутона! Final level. Добре. О, оживява! Оживява. О, end! Jump up! What the... Fuck. Jump up. Доктор Дом, носте... Иху! Какъв е този буз, бе? Виж натисни доктор Дум.
Видя ли бутона на себе си? Да, видях, чакай. Сега... Да, там. О, ето. Тук да няма дракон, бе. Не, както виждаме. Айде, приключвай. Вау. Айше! Какво стана, бе? Умрях. Село. И така. Congratulations. Умрях. Лейди. Много си добре, бе, Брендан. Да. 6 нива само, майко. Какво сега? Това беше край на видеото. Надяваме се да се абонирате за нас и за новия канал на Лорда, на Dark Lord. Не на Dark World, бе, на King of the Shadows. Да, надяваме се да се абонирате и за него и за нашия канал. И до скоро!